Часове преди голямото говорене в парламента, финансовият министър трябваше спешно да отговори и на ултиматума на зърнопроизводителите. Те настояват от бюджета да вземат допълнителни 230 милиона лева субсидии. Иначе национален протест с трактори. Надявам се, че са достатъчно разумни да не стъчкуват и да блокират страната. Ако обаче тръгнат това да го правят, ние сме в процес на бюджетна процедура и тези пари, които и сега им се дават от бюджета, лесно могат да бъдат преразпределени към другите сектори. Животновъдите съм убеден, че ще са много радостни, ако получат допълнителни пари от бюджета. И това ще е напълно възможно и аз ще съм първия, който ще го предложи.